Така, за какво си говорим днеска? Си говорим за Deep Learning с Java. И първо, кой съм аз? Аз съм Стефан, софтуерен архитект в MentorMate, занимавам се като свободно си време преподавам на деца и току-що завърших технически и почнах на ново мъчението и Java-та е като бирата за мен. Винаги намирам време да пия бира, за жалост само бирата е в София, така че доичин да се заема за Пловдив повече. Иначе трябва да пием безалкохолна бира, за да се преберем. Една история, какво ми се случи днеска. Обикновено, както казах, всяко идване в София е с проблем и колата почна да издава странен звук, пък не е дошло време за пари, т.е. лоша работа. За какво си говорим? Си говорим за Machine Learning, си говорим за Deep Learning и си говорим за Deep Learning with Java. Нека започнем първо това с какво е Artificial Intelligence. Идеята е, че трябва да симулираме буквално поведение на реален човек. Примерно, в момента симулирах поведението, че компютъра ми работи и беше малко гадно. Ще разгледаме и какво е Machine Learning. Идеята на Machine Learning е, че ние може да се обучаваме нещо, което получава някакви знания и умее да се обучава. И ще говорим малко по-специално и за Deep Learning. Нещо, което може да процесваме по нереални данни. Така, нека да минем направо към топика. Какво е Machine Learning? И тук съм изкарал едно много хубаво изречение, което звучи малко гадно, от Том Мичел. A computer is a program that to learn from experience E with respect to some class of task T and performs measure P, its performance on task in T and measure by P improve with experience E. Wow. Заболяма главата като го чета, да видим какво иска да каже автора малко по-простичко. Автор иска да каже следното. Machine Learning, малкия слон, т.е. ние не трябва да мислим много за алгоритми, ние трябва да ги използваме на готово, трябва да използваме и математиката. Добре, ние като програмисти се фокусираме само като малкия слон, този, който е с математиката и... Нещо, не забравя как се казва това, но да. Какво иска да каже автора с предишното дълго изречение? Иска да каже, че ние се учим от данни и от история. Ето, данните и историята е, че никога не ми върви, като идвам в София. И пробваме се с experience. Видяхме, че и това не е истина, поне на първи опит, по-скоро на втория. Пак не съм си взел друг лаптоп. Тоест, трябва следващия път, като идвам в София, да си купа нов компютър. И... Кое? Да, всеки път за София нов компютър. Жената няма да го позволи това, но ще се пробваме. И, както казах, учихме се от опити. Тоест, всеки път трябва да отговаряме на въпроса какво не е хубаво и да го поправяме. Нека да разделим и три етапа на Machine Learning. Съответно, първият е Supervisor. Идеята е, че ние предоставяме в началото какви са данните и съответно пробваме да видим какъв е резултата. Може да ги класифицираме и като Unsupervisor и съответно като Reinforcement. Нека да разгледаме тази хубава картинка, която буквално означава какво може да правим с всеки един вид Machine Learning. Примерът, който даваме обикновено за Supervised Machine Learning е, че ответно можем да правим Image Classification. Тоест, може да казваме каква е тази снимка и каква не е тази снимка, дали това е тениска или не, или подобни неща. За Unsupervised Machine Learning обикновено може да правим Target Segmentation. Както винаги, всеки един сайт обикновено пробва да ни сегментира по някакъв начин и после да ни продава специфични продукти. Обикновено последния път съм разглеждал различни курсове за програмиране и за това постоянно получавам обяви да се уча да пиша Java. За жалост, 6 години по-късно. И последният тип е свързан с малко повече неща за гейм индустрията и за real-time decision. Добре, нека да разгледаме overview на Deep Learning. Откъде да започнем? Отново с едно дълго изречение, което казва следното. Deep Learning is a particular kind of machine learning that have great power and flexibility by learning to represent the world as a nested hierarchy of concepts. Which each concept... Така. Няма смисъл да го четем цялото, може да си го погледнете. Каква е идеята? Идеята е, че тук се учим на примери и всеки пример се учи нещо малко. Първият път ще се научим да разпознаваме котка или куче. На първия рар какво ще правим? Единственото нещо, което ще разпознаваме е дали е тъмно или е светло. Тоест, до тук сме се научили само тъмно, светло. Нищо повече не знаем. На втория рар ще пробваме да правим малко повече неща. Ще се учим да познаваме някакви фигурки, да търсим някакви дъги, гри и всяки подобни неща.
На третия вече ще мога да работим с фичъри. Той ще мога да познаем дали това е език. Това прилича много на езика на моето куче всяка сутрин на главата ми. Дали това е носа или съответно някакво ухо. И накрая какво трябва да правим? Съответно трябва да кажем дали това е куче или не е куче. Тоест учим се от предишни итерации, като на всяка итерация правим нещо малко. Добре, нека да разгледаме една типична архитектура на един перцептрон. Първо за какво ще започнем? Имаме input rear. Идеята на този input rear е, че съответно имаме толкова неврона, колкото е дименсията на нашите данни. Примерно ако имаме снимка, съответно това колкото умножим всички пиксели по снимката, за да получим колко са входните ни данни. И имаме един output rear, обикновено невроните вътре в него са това колко, по-скоро какви данни искаме да познаем. В случая, ако говорим за снимка, съответно един е достатъчен. 0 дали е куче или 1 дали е дог. Или обратното. В този случай имаме някакъв hidden layer, който е пълно свързан. Добре. Нека да разгледаме как работи неврона в човешката глава. В случая, като изтеглих тази снимка, почнах да чета всяко едно нещо, какво прави. Честно казано, не разбрах. И се чуя, добре, как се случва тази магия? Сериозно ли е толкова трудно или не? Или поне как може да го упростим до толкова, за да може компютъра да го прави? Как сме го упростили? Имаме входни данни и имаме и някакви тежести. Съответно, входните данни са свързани с тези тежести и съответно имаме някаква функцийка. Функцията в този случай сумира входните данни. Нищо повече. И имаме и activation функция. Тук може да има множество многообразни activation функции, както ще видим на следващия слайд, но идеята тук е да кажем дали всичко е точно или не е точно. Т.е. дали има нещо или няма. Ще разгледаме някои от activation функциите след малко. Това са част от activation функциите, които често се използват. Съответно, въпросът е как да разберем коя подходяща функция да използваме и коя activation функция да използваме. Обикновено всичко е на проба грешка. Тоест, пробваме, вади добро accuracy, това е нашето. Пробваме, не вади, не е нашето, сменяме го. В случая пробвахме с лаптопа, видяхме, че не става, трябва да го сменим. Как да направим нашия модел? Ако започнем да изграждаме нашия модел, първата стъпка е да направим prediction. В момента нашумява темата за апартаментите и аз съпробвах си направя скоро платформа за апартаменти. И какъв проблема? Как да кажем на човека колко му струва апартамента, за да може той да не сложи някаква нереалистична цена? И какво почнах да правя? Направих си някакво рера, сложих си някакви параметри, сложих си input rear. Първият път, като пуснах системата, видях, че вади някакви супер тъпи резултати, нещо, което е нереално. Не може 64 квадрата да е 100 000 евро. В смисъл, нещо не върви. Какво трябва да правим след това? Трябва да калкулираме каква е разликата. Тоест, подобни на тези апартаменти, колко върват и колко очакваме да са. Като съответно тук може да вземем много различни фичъри, къде се намира, каква е големината и всякакви подобни неща. Идеята на loss function е да калкулира каква е разликата между това, което ние очакваме, което е близко до това, което очакваме и съответно колко е извадила нашата мрежа. Какво трябва да направим след това? След това трябва да оптимизираме тези параметри. Тоест, трябва да итерираме и всеки път като итерираме да оправяме тези параметри и да ги конфигурираме, за да работят малко по-добре. И нека сега дойдем на същината Deep Learning with Java. Защо Deep Learning with Java? Защото ние сме Java девелопери. Добър поинт. Защо да не? Второто, 25 години комюнити. Тоест всичко, което ни трябва, някой го е написал на готово. Спестим си времето. Третия, обичаме Java. Обичаме и бира, т.е. Java бира. И обичаме Java. Good, let's code in Java. Защо Java? Това, което ще разгледаме в момента, са някои от по-популярните фреймворци за Deep Learning with Java и в случая Deep Learning for J. От какво се състои Deep Learning for J? Какво са направили хората в началото? Направили се една библиотека, която може много бързо да умножава матрици, много бързо да умножава вектори. Чисти математически проблеми. Направили се добре да работи с CUDA и с GPU. Все пак GPU-то е малко бавничко, на графичните карти могат да правим каквото си искаме. И отгоре на това се решили да направят, по-скоро да реализират по-известните стратегии за невронни мрежи. И са направили Deep Learning for J. Окей, това не е било достатъчно, и то все още не е достатъчно, и са направили интеграция за EOT, Spark и NLP. Тук би трябвало да е, така да кажем,
демото, което трябваше да покажем, но ще ви кажа само историята, пък демото ще го покажем някой друг път. Каква е историята на демото, което трябваше да покажем? Трябваше да покажа дали някой ще оцелее сред Титаник или не, спрямо някакви негови фичери. Историята за Титаник, предполагаме, знаете. Нещо се е случило през 1912 година и хората, част от тях са починали, част от тях не. И идеята беше да направим невронна мрежа, която ще да предскаже дали щяхме да оцелеем или нямаше да оцелеем, ако сме на Титаник. И за жалост трябва да скипнем този слайд. Другото по-интересно нещо е разработено наскоро и идеята е, че ние не използваме реално нашия енджин. Тоест, това е само един рапър. Какво ни дава този рапър? Флексибилито да използваме всичко на готово. Някой пайтънски човек да го е написал и ние просто да си напишем джавата, която да ни свърши работата. Все пак не трябва да откриваме топлата вода наново. И какво се случва? Имаме си Java апликация, която се конектва с този така фреймворк. И какво правим след това? Използваме на готово енджина. А енджините вече знаят как да си работят с съответния хардуер. Идеята тук е, че ние де-факто само описваме какво се случва. Не ни интересува кой е хардуера, не ни интересува кой е фреймворка отдолу. Ние имаме един рапър, който използваме. И съответно, когато се развива комюнитито, в смисъл Python-ското комюнити с Machine Learning, ние използваме тяхните неща на готово и ние сме хепи. Ние сме просто Java девелопери, които искат да си използват тяхното време и си правят всичко на Java. Благодаря за вниманието. За жалост няма да има демо, но следващия път демото. Благодаря ви.